Много експерти често дават спекулативни прогнози за пазара на недвижимите имоти. Реалността е, че никой не може да ти каже истински какво ще стане утре. Това, което ще направя за вас, е да ви дам малко цифри и вие сами да решите за себе си. 2022 и 2023 са двете години, които бележат най-големия ръст на издадените разрешителни за строеж в историята на България. Само през 2022 за София обемът на издадените разрешителни за жилищното строителство е с безпрецедентните 2 милиона и 500 хиляди РЗП. 2024 обаче компенсира със значителен спад от 45% спрямо предходните 2 години. Само за да бележи нов пик от 23% през 2025 спрямо 2024 година. И тук идва драмата. Много от тези разрешителни са за сгради, които все още са в процес на строеж и към днешна дата се равняват на умопомрачителните 11 милиона и 300 хиляди РЗП, като по-голямата част от това РЗП е за жилищно строителство, което се достроява и е за София град. И към тази цифра добавяме нови 1 700 000 РЗП в етап на проект. Ефектът от този бум на строителство от последните години е тепърва да се реализира през тази и идната година, като пазарът на наемите и пазарът на продажбите на имоти в столицата следва да бъдат заляти от предлагане, което вероятно ще повлияе и на цените. Все пак остава истинно твърдението, което се тиражира в медиите, че специално за София град съотношението на наличното завършено строителство спрямо броя живущи регистрира огромен недостиг на апартаменти. Към това трябва да се вземе под внимание, че над 50% от жилищния фонд е в остаряло морално и в много случаи технически непригодно строителство. Много от тези имоти, които очакваме да се появят тази година на пазара, ще трябва да се ремонтират и обзаведат, и то на фона на задаващата се енергийна криза вследствие на новата война с Иран. И това, ако не е условие за перфектната буря.